Здравейте, аз съм Краси и челото ми свети като крушка. Нещо не може да се разбереме с допълнителното осветление и днеска приличам на крушка, но както вече сте разбрали от заглавието, днеска ще си говорим за покупки. И то не за покупки от последния месец, а за покупки и не само всъщност, и за пратки, които са ми били предоставени за ревюта. За последните, да кажем, 3 месеца. Гответе се, ще има много книги. Защото, освен че има... Вие не виждате тук, но... Освен че има една камара книги до мен, които са разопаковани. Днеска ходих до Спиди и направих си една скромна поръчка от сайта на Artline. Ама след малко ще я разопаковаме. Аз знам какво има вътре, ама вие ще видите първата реакция, когато виждам някой от книгите за първи път на живо. Защото някой от заглавията мисля, че дори ги нямаме в книжарницата. Или аз не съм ги виждал просто. Но започвам с едни книжки, които така нямам абсолютно никаква представа коя кога е била купувана или получавана, но си избирам първо да ви покажа едни две книжки. Всъщност, едното е графичен роман, другото си е книжка, но е така с бая илюстрации. И тук идва момента, в който аз мога да благодаря на Егмон, че ми пратиха тези две красоти, Куидича през вековете. Тази огромна илюстрована красота, която на мен супер много ми харесва, как е оформена, как вътре всичко е направено, илюстрациите са забавни, има много допълнителна информация, която аз не знаех. Допълнителна не, но има много информация, която аз не знаех и все още не знам, защото за момента не е прочетена книжката. Виждате, има лъскавичко по нея. Бе, много, много е красива и е много голяма и ще се наложи рафчето, което е тук на Хари Потър, да бъде свалено надолу, защото, както виждате, няма място. След като ви показах тази красота, която оставяме на страна, ви показвам и Похитителят на мълни, графичния роман, който издадоха по романа на Рик Риордан Егмонт преди колко, да кажем, месец, не си спомням точна дата, тъй като аз не съм чел историята на Пърси Джаксън. На мен ми е много интересно да се запозная с точно този му вариант. Вътре имаше и един плакат, който е много готин, но аз надали ще си закача някъде в стаята, защото малко съм на 30. И може би това плакатче ще отиде в един giveaway, за който ще си поговорим малко по-нататък във видеото. И така мисля, че има много малко хора или почти няма хора, които да не са чували за Пърси Джаксън. Малко така накриво ще го поставя, защото като застана така и се отразява софтбокса, но рисковете на допълнителната светлина така е много яко, защото светлината се удря в книжката и аз изглеждам окей, не като крушка. Но, Пърси Джаксън кой е? Мисля, че всички знаете, както вече казах, Пърси Джаксън е дете на Бог, не на кой да е, а на Посейдон. Историята е такава, че мълнията на Зевс изчезва и се търси кой е откраднал. Пърси, по това, което знам от филма, е напълно нормално момче, което страда от дислексия. И съвсем случайно научава, че във всъщност света, в който живее, не е чак толкова обикновен. Ето тук ще ви покажа част от... Е така малко да виждам и аз. Част от картинките вътре. Не знам дали ще ви покажа нещо, което е голям спойлер, без да ви спойлвам. Но определено нямам търпение да го прочета и да направя едно ревю. Благодаря на Егмонт отново. Продължавам с една книжка, която вече съм ви показвал в друго видео, а именно Бащите на ужаса. Това е първата ми книга от колекция Върховете на издателство Изток-Запад. В книгата, която е сборник, има разкази на Дън Сейни, на Лъвкрафт, на Ходжсън. И на мен ми е много, много интересно да ги прочета, защото така
имам много високи очаквания точно за тези автори. Илюстрациите вътре са убийствени, вече съм говорил за това и също така съм говорил, че имам книгоразделител, който е на друга книга, но не знам що седи тук, отива в чашата. За да не стане много дълго това видео, така по-малко, по-малко ще разказвам за книжките. За тези, които вече съм прочел, ще има карти някъде отгоре, въпреки че картите, които мога да сложа, са 5. Така че по-скоро отдолу в описанието ще има линкове към ревютата на книжките, които вече са прочетени. Стигам до една поредичка, която миналата година започнах. И всъщност прочетох първа и втора книга от Ламя ЕООД. Това е книга 1. Автора е Марин Трушанов. Корицата. Първата корица ми стана много любима. Книгата, историята е много яка. Мисля да направя едно специално видео за що трябва да си купим книгите, а да не ги слушаме в аудио вариант. Въпреки че аз ги слушах в аудио вариант. Вътре в книгите има илюстрации, които са много яки. Казвам само 2. Това е книга номер 1. Книга номер 2 е Освобождение. Единственото кофти нещо на тия книги е, че са лак, което значи, че автоматично всяка светлина се отбива. Ето още една яка илюстрация. Илюстрациите са на Петър Станимиров, ако не се бъркам. Или само кориците са негови. Кориците са на Петър Станимиров, а илюстрациите са на Веселин Чакъров. И ето е книга номер 3. Сблъсък. Книга, която аз ще прочета идния месец. Единственото кофти, което мога да кажа за тази книга е, че на мен корицата не ми харесва. Корицата ми е много една такава странна, фотошопната. И ето поредна илюстрация. Пак имаме същите трима. Всъщност, това ги има на гърба на книжките. Авторът, художникът на илюстрациите и художникът на корицата. Да. Българско фентази. Има видеа за първа и втора книга на канала, които аз честно казвам не си харесвам как направих, но в третото ще се постарава повечко. И да, силно препоръчвам това българско градско фентази. Продължавам със следващата купена и вече прочетена книга, а това е Вещиците на Роал Дал и те се издават от Ентусиаст. За Ламя ЕООД не споменах, че се издава от Фаетон, което мисля, че е нещо дъщерно към издателство Фют. Ако бъркам, ме поправете. Да, Вещиците също имат своето ревю. Вътре детска книжка, има илюстрации, аз не ги харесвам, но пък въпрос на вкус. Историята е готина, интересна, не гледайте екранизациите. Ако не знаете защо ви го казвам това, отивайте отдолу и намерете видеото за Вещиците и ще разберете. Минаваме към следващата също детска поредичка, защото се оказа, че книжките са 5 и това са... Оп, те си имат кутийка. Това са хрониките на Spiderwick. Аз супер много харесвам филма и затова реших, че ще си взема и книжките. Направо 5-те в комплектче, детски книжки, има илюстрации вътре. Супер навицам да ги четеме с Габи и след това да гледаме филма, защото знам, че филма, който е около час и половина, е по 5-те книги. Действието във филма е действието, което проследявам ние в 5-те книжки. Не знам защо автора и издателите му са решили да е в 5 книжки, може би защото е детско и за да не се напрягат много децата, като всяка книжка е по около 100 страници, но те са мънички, както вече ви показах, вътре има илюстрации, супер забавни ми изглеждат, мога да ви кажа няколко думи за сюжета, мога ли? Не знам дали мога. Но това, което знам от филма е, че след раздялата на едни родители, 3 деца, двама братя-близнаци и по-голямата им сестра заминават да живеят с майка си в една много странна стара къща, където се оказва, че не са сами. Вътре има едни много готини духчета,
такива странни елфоподобни създания, които правят живота на нашите главни герои много забавен. Също така, естествено, имаме и едно лошо чудовище, което дали ще бъде победено, ще разберем, когато с Габи прочетем книгата. Книгите. Следващата книжка, която ще ви покажа, е книга, която аз искам да прочета този месец и която ми е много интересна. Книга, в която също има илюстрации, и това е Нощна смяна, една книга-игра на Виктория Хенкокс. Ето така изглежда. Обожавам корицата. Корицата ми е супер любима. Много ми харесва тази маска на този човек, който едно време във всички филми, в които стана въпрос за чума, хората са носили такива човкоподобни, птичеподобни маски. Защо? Не имам никаква идея. Не съм си направил проучването. Но ми е много интересно да видя за какво е да реч в тая книга, като илюстрациите са малко смущаващи на места. Идеята на книгите игри, доколкото знам, е, че четеш и накрая на, примерно, първа глава, както ето тук започваме, края на първа глава е ето тук. Там я гледайте. И имам три варианта. Явно трябва да избирам някаква комбинация от цифри и като я избера, то директно ме кара да премина на глава 230 или на глава 40 или на глава 351. Кое 351? Аз направо отивам на финала, бре. Силно се надявам да ми бъде интересно. Действието се развива май в някаква странна болница. Да. Така. Какво пише отзад на задната корица на книгата? Нощната ти смяна започва. Обикновено си в болницата около 9 вечерта, за да посрещнеш всеки, който влезне през входа й. Най-често това са пациенти с огнестрелни рани, счупени крайници или инфекции. Понякога прекарваш цялата си смяна в гледане на телевизия, умирайки от скука и очаквайки телефона да звънне. В очакване нещо да се случи. Но ако нещо наистина се случи, какво ще направиш, ако изведнъж всичко се обърне с главата надолу? В тази книга ти не си герой. Ти си обикновен медицински работник, попаднал в най-ужасния кошмар. Ще успееш и да оцелееш. Ще се видим от другата страна. Интересно ми е и може би силно се надявам този месец да разбера за какво и да реч. И това ще е първата книга-игра, която ще чета, така че ми е много интересно. Гледам, че опциите са 400. Така че ще видим. Следващата покупка е направена, защото един от вас ме посъветва да си взема тази книга, след като прочетох и след като направих ревюто си на Остайница на Рене Карабаш. Между другото и Дом и Остайница също би трябвало да влезнат в това видео, защото и те са дошли в къщи през последните 2-3 месеца. Остайница има своето видео, супер яка история, супер готино конструирана книга. Просто много, много ми харесва как пише Рене Карабаш и даже съм се навил да прочета някоя от книгите и с поезия. Така че ще видим. Няма да се впускам в подробности, защото така или иначе това видео ще е мега дълно. Дълно. Дълго. Дом на Камелия Кучер. Една от най-любимите ми книги за миналата година. С нетърпение очаквам момента, в който ще седна да чета Нощ и сън. Но тъй като съм чел различни ревюта и всички казват, че това е най-слабата книга на Камелия, аз просто не мога да си представя за какво иде реч в следващите, и защото тази книга на мене ми пръсна мозъка. Аз се смях, аз ревах, аз усещах емоциите на главния герой. Абе, много, много харесвам стила на Камелия Кучер и определено мисля, че в първите 3-4 месеца на тази година ще прочета поне една от другите и две книги. И така, връщаме се към книгата, която щях да ви покажа. А това е Кедер на Йорданка Белева. Абсолютно нищо не знам за тази книга.
Знам, че Рая отчитат ли двама я чела и на нея много и хареса. Книжката е 89 страници със стабилно едър шрифт и не мога да си спомня кой точно, но един от вас ме посъветва да я взема да прочета. Ако не беше този съвет, че ще ми хареса, защото Остайница супер много ми хареса, може би никога нямаше да се загледам в тази книга, която се издава от Жанет 45. Сега виждам, че моето е с дефект, ама няма нищо. Дом е на издателство Хермес, Остайница е на издателство Жанет 45 също. Ха, Нощна смяна е на... А, Петър Станимиров е правил и тая корица. Уу, яко. Кое е издателството на тази книга игра? Сдружение книги и игри. Добре. Фют издават Хрониките на Спайдервик. Аз по-разфърлен бук хол не съм правил. И така. Тая книга може би ви е позната от едно мое видео, в което ви показах как не се махат аларми на книги, защото се прецакват. Продължаваме нататък. Следващата книга е книга на Пощенска кутия за приказки и именно това е Леди Гергана 2 на Цветелина Цветкова. Аз се съпикясах от смех, не знам дали използвам думата съпикясах правилно, обаче ме кефи да казвам, че съм се съпикясал от смех, защото ми беше много смешно пак да отидем у Северозападо и да видим, що е направила Мома Гергана и Младежо Джордж, които всъщност вече са изрели хора и имат деца. А, щом има деца, знаеме, че има култовизъм. Отделно, родата на Джордж живее тук от вече много време. Дедата на Гергана нещо прави с бабичката на Джордж. И че стане интересно. Много че се смеете, вземете, прочетете. След това... Стигаме до едни книжки, които ми бяха любезно изпратени от издателство Softpress и които са 6 на брой. Предимно детски са, но започвам с Инцидент в Мадрид на Мария Пеева. Мария Пеева е мама нинджа, който не знае. Аз имам една друга нейна книжка, която е детска коледна. Ето тази. Приятелят на дядо Коледа се казва. Тя ми е даже и надписана. Някак си не оцелих момента пак да изснимам видео покрай Коледа, ама може би като прочета тая книжка, която не знам дали ви я показах, ще взема да снимам ревю и на тази, и на тази. Български автор. Едно семейство отива на почивка в Мадрид, мисля, че и започват да се случват странни неща. Има борба за живот и смърт. На живот и смърт. Аз много не мога да чета, но ще видиме. Много ми е интересно да прочета, пък и вижте колко е дебела. Тя е колко? 100 страници. 142. Така че предполагам, че ще се прочете много бързо. Следващата книжка, която ще ви покажа, на издателството им беше малко трудно да я намерят, защото не е нова, но пък аз супер много искам да прочета. И това е Как да пишем страхотни истории, топ трикове и писателски тайни от експертите на Оксфорд на Кристофър Едж. Кристофър Едж е автор и на една друга книжка, която се казва Как да станеш страхотен хаштаг автор. Аз имам ревю на тази книжка. Беше ми супер интересна като я четох и сега ми е супер интересно да прочета и тази. Тази е по-скоро по-детски настроена, но вътре гледам, че има предизвикателства за писане, които са готини и които не мисля, че има определена възраст, на която трябва да е човек, за да ги направи. Може би така ще стимулирам и габчето да пише някакви историки. Ще видиме, ще си пишеме, ще се забавляваме. Следващата книжка отново е на български автор и това е книгата на Вера Асенова Птичето и дървото и Свилен Димитров е автор на илюстрациите, ако не се бъркам. Да, това е една книжка, която е безумно красива. Аз много исках от дълго време да си я взема и да прочета тази история, за да видя дали ще ме грабне. Ето ви една илюстрация само. Много е красива тази книжка и с Габи, може би следващия път, като ми дойда на гости, вместо да играеме такеноко, ще четеме Птичето и дървото. Продължавам с Натали Портман
разказва в Рими басни. Това е едно много красиво издание, в което старите басни, които аз знам от моето детство, са разказани по малко по-различен начин. И тук има баснята за Костенурката и Заяка, за Трите прасенца, за Селския мишок и Градския плашок беше едно време, сега пак е мишок. А, те са само трички ли? Да. Не знам, но тая книга е безумно красива като илюстрации. И малко ми беше странно, когато прочетох една от басните и имаше обръщение на брат, ако не се бъркам, какво става. Но пък децата в днешно време си говорят по този начин. Така че скоро, като я прочета, ще ви кажа какво мисля за тази книжка. И следващите две книжки са едни много коледни и готини предложения, които аз едната обожавам, защото ми е любимата коледна история и това е коледна песен по Чарлз Дикенс. Тази адаптация тук е направена за дечица с невероятните илюстрации на контур. Ето една илюстрация, само покажам. Страниците са лъскави, а тази жена е много бяла. Имам видео на тази книжка, така че долу в коментарите, долу в описанието може да го намерите. И една книга, която си мислех с Габи да прочетем на Коледа, обаче не успяхме. И това е Вярвай в чудеса на Павлина Делчева-Вежинова. Страхотна книжка, сборник с 24 истории, мисля, че е вътре, които може да се започнат да се четат на 1 декември и до Коледа всяко едно дете на ден да чете по една историка. Илюстрациите също са на контур и са много, много красиви. Чакайте да ви покажа нещо по-така. Ето. Северното сияние, бели мечки и някакво гарванче с шапка. Много странно и готино е направено това, че самата корица отгоре, не знам дали ще се види, има едни като капчици и изглежда се едно е мокра. Абе, готина детска книжка. И тъй като сме на детска вълна, аз миналия месец си поръчах една поредица, цялата, която се казва Последните деца на земята. И до момента има 6 книги на български, като 5 са поредичката. И шестата книга, която е ето тази, е някаква новелка. И съвсем скоро ще излезне шестата книга, де-факто, от поредицата. Ето тук ви оставям снимка. Издателството в България е ProBooks. И ми изглежда супер готина. Спечелиме първото изречение на първата страница, която аз много харесвам илюстрациите в тази книжка. Ето това е първата глава и първото изречение е това съм аз. Не, не гигантското чудовище. Под чудовището хлапето, което е паднало по задник с струшена бухалка. Нещо се случва на земята, има зомбита, някаква апокалипсисе и предполагам, че много бързо ще ги прочета, защото са малки и имат много картинки и както вече казах, илюстрациите супер много ми харесват и когато си ги поръчах, те бяха намалени на сайта на ProBooks, не се сдържах и си ги поръчах всичките. На следващия ден мисля, че след поръчката ми звъннаха да ми благодарят от издателството и да ми потвърдят, че ще ми пратят поръчката и ми казаха, че като подарък искат да ми пратят една книжка, защото детето, за което купувам тези книги, ако хареса от тези книжки, 100% щял да хареса и другата поредичка на същия автор. Мене хем ми стана смешно, хем ми стана много мило в този момент, защото детето, за което се купуват тия книжки, е на 30 години. Но много благодаря на ProBook за това, че ми пратиха и ето тази книжка, която се казва Галактически хот-дог, бягството на неоновия кренвиш. Аз наистина не мога да чета. Не знам за какво иде реч изобщо, но ще е нещо sci-fi за деца. Историята е на същия автор, който може би е редно да кажа, че се казва Макс
Бралиър. Та година се очертава да чета много детски книжки, но спираме с детските книги. Сега, директно отиваме в дълбокото. Ама много надълбоко, защото аз искам да благодаря на издателство Orange за това, че ми пратиха втората книга от поредицата на Ребека Кланг за войната на маковете. Това е Републиката на дракона. Аз тая книга ще я прочета тоя месец, защото след като приключих войната на маковете, ми е супер интересно да разбера какво се случва по-нататък в историята. Съвсем скоро ще има ревю на войната на маковете, а след това ще има ревю и на тая красота, която всъщност силно се надявам сюжетът да е по-хубав от българската корица. Продължавам с две книжки на същото издателство, които просто не се стърпях да не си купа още в момента, в който излезнаха. И това са Непознаваемо царство на Яа Джаси. Просто ви показвам тази красота. Благодаря ти, Моника Писарова, че си направила такова страхотна корица. Благодаря на Сафи Деси, че са ти избрали тебе да ги правиш тия страхотни корици. И на всичкото отгоре и отзад. Задната корица също е толкова хубава. Яа Джаси, ако не сте я чували, е автор на Завръщане, на една от, може би, най-любимите ми книги. Така че летвата е вдигната много нависоко и силно се надявам... Стига гърмели бе, нова година мина. Силно се надявам и тази книга да ми хареса колкото Завръщане, а даже и повече. И следващата книга е книга, за която бях предупреден, че ще ми пръсне мозъка, но от началото може би ще ми я тегава. И това е Орикс и Крейг на Маргарет Атуд, тая невероятна красота в Лилаво, която след като заснема това видео, директно отива при останалите красоти на Маргарет Атуд. Аз супер много харесвам Маргарет Атуд, след като прочетох разказът на прислужницата и заветите. Факт, че имам да чета Ясновидката и Каменното ложе, но този месец ще чета Орикс и Крейг. Знам, че е фантастична историята, даже по-скоро sci-fi, фантастика, отколкото фентази, аз си казах фантастична. И така, гледам тук да не се надъхвам много, за да не ми се прецакат очакванията, но определено летвата е много високо дигната от това, което съм си говорил с феновете на Маргарет Атуд. Продължавам с една така много бесна покупка от Озон. Ето това ви показвам. Защо беше направена тази бесна покупка от Озон? Се питате в този момент. Ами защото поричната цена на тази тухличка, която е 800 страници, мисля, че сега ще ви кажа, не 730, та коричната цена е 15 лева. Книгата се казва В дълбините и е продължение на бестселъра Тунели, но беше намалена на 2,99. Естествено, ти като не си много наясно и просто си видял книга за 3 лева, която е над 700 страници, и си викаш, аз ще си я купа. Първата, дали има тираж, дали ще ти хареса, нямам никаква идея. Страх ме е да прочета анотацията, защото имам чувството, че ще се спойлна. И сега остава да си намеря първата книга и да видим за какво е да реч. Книгата, която търсим, е Тунели и я има ето тук отзад. Но да, та. Книга номер 1 от покупките 2,99. Следващата книга. Аз се оказа, че имам първа книга от поредица, за която дори не знаех, че е поредица. И разцъквайки си в Озон, видях, че втора и трета книга от поредицата са намалени на по 2,50. И просто как да не дам 5 лева за две книги, които аз нямам никаква идея за какво е да реч, но ми изглежда фентази. Това е трета книга. Това е втора книга. Добре, че на гръбчетата си пише. А ето това е първа книга. Първа книга се казва Белязана, втора книга се казва Обединени от божества и трета книга се казва Битката при Верил. Има много красиви корици. Не знам защо, но
Коричната цена на тези книги е 12,90. Те са на издателство MBG Books. Не знам защо в Озон книгите на издателство MBG Books са много, много, много евтини. Единият вариант е тия книги да не струват, другия вариант е да не се търсят. И затова ми е много интересно да разбера дали си заслужава и ако си заслужава и историите са готини, аз много ще се радвам, че за 7,50 съм се здобил с 3 готини книги, които визуално ми харесва как изглеждат и които се надявам и сюжетно да ми харесат. Фентази са, както вече споделих. И те така те. Продължаваме с Радостин Нанов и Песни за отвъд, Жертва том 1 и Жертва том 2. Авторът на тези две книги, които май са сборници с фентази разкази, мой да не са, мой да си измислям, аз обичам така, ми книга втора изобщо не е сборник с фентази разкази. Да, авторът е българин и е от Пловдив и е 3 години по-малък от мене, но печели първо място в фентази конкурс през 2012-2013 година с тези две книжки и MBG Books ги издават. Много ми е интересно да разбера защо това момче е спечелило конкурса и защо тези книги също бяха на някакви супер ниски пари. Коричната цена е 14,90, аз мисля, че и за тях дадох по 2,50 или по 3 лева, нещо е такова. Странно, не мога кажа, че не ми харесва, когато си купувам евтини книги, но пък от друга страна ми е много, много странно това. И тук искам Наско, Дани, Ру много да си скефат, барабани, пляскат, да има отдолу лайкове да штракат, защото аз тази година съм се навил да чета това. И естествено в Озон аз си купих трите книги за 20 лева. Нещо е такова 20-21, при положение, че цената на първата, аз не ви казах, но това е Светлоносеца, книга първа, Червената призма на Брент Уикс. Това са първите три книги от поредицата, която всъщност мисля, че има 5 книги, обаче на български май ще си има само 3, защото ги издават Барт, а Барт нещо... Не знам защо не си довършват поредиците, които издават. Тук, ако някой от издателството ме гледа, може да ми каже защо така се случва. На мене ми е интересно. Това не е казано с нещо лошо, не е хейт. Просто ми е интересно да разбера защо така се случва да издават някакви поредици и да не ги довършват. Та, книга първа, Червената призма. Книга втора, Заслепяващият нож. Тук малко ми е като Принца на Персия, някакви такива вибрации. И книга трета, Разбитото око. Мога да кажа, че кориците супер много ми харесват. Аз съм много доволен, че съм дал 20 лева за нещо от сорта на 2000 страници. Даже и отгоре. И се надявам, можеше Озон да се погрижа да няма лепило по книгите ми. Но след тая, с тия пари толкова. Надявам се да ми хареса тая трилогия. Фентази е. Румяна, ако не ми хареса, ти си виновна. Не, базикам се. Стигаме до една специална част в това видео. И това е частта, в която аз ви казах, че ще има giveaway. Тази година за Коледа една приятелка реши да ме изненада, като ми подари Особени сезони на Стивън Кинг. Книга, която аз имам от супер много дълго време, и все още не съм прочел. Книгата съдържа 3 различни разказа и знам от асето, че на мен би трябвало да ми харесат. Защото тя има такова предусещане, на нея много и харесват разказите вътре. Знам, че по един от разказите има един много популярен филм, чието име забравих, но ще бъде изписано тук отдолу. И който филм държи някакви челни места в класации в IMDb. И аз в момента имам 2 копия на тази книга. Ако сте фенове на Кинг или ви се чете просто това книжленце, което е около почти 500 страници, което е с автограф от автора на корицата под обложката. Всички са с автограф, не си мислете, че е много специално. Но ако искате да се здобиете с Особени сезони на Кинг,
Напишете ми отдолу в коментарите, че я искате тая книга. И да, това е единственото условие. Чакайте, че ми се отвори вратата от течение в апартамента, а говоря за Кинки, леко се стреснах. Да, напишете едно, участвам отдолу в коментарите и след две седмици аз ще изтегля победителя от този giveaway. Датата, на която ще се тегли, ще я има написана също. Опа! Стигаме до момента, в който ви показвам последната ми покупка, която е направена от физически магазин, а не поръчка от интернет. И това е, може би, най-новата книга на Брандън Сандърсън, която се казва Деца на безименните и е с уникално красива корица. Аз супер много харесвам тази корица, нямам идея за какво се разказва, но се надявам да ми харесва и в сюжетно отношение. Фентъзи е, знам, че е част от поредица фентъзита, която се казва Magic. Обаче там най-различни хора пишат. Надявам се да не са свързани нещата, които пишат, а просто да са под една шапка, дето се вика. И те така те. Това бяха всичките ми покупки до като не реши. Дори не мога ги дигна. Да си поръчам още няколко книжки, както вече споделих. Artline имаха много хубава промоция на сайта си. И в навечерието на новата година Красимирчо реши, че книгите, които притежава, само малко. Що? Защото не е добре с главата. Начинът, по който са пакетирали поръчката ми, е много интересен. Защото са решили, че ще сложат книгите в три кутии. И тия три кутии ще ги залепат една за друга. Аз се опитвам да ги разделя. И сега ще ги отварям една по една. Това е кутия номер едно. Чайте да махнем всички тук лепенки, дето има, защото аз после мога да се ползвам за нещо тия кутии. Победителят на тази книга, ха, да знаеш каква кутия ще ти дойде. Както вече споделих в началото на това видео, аз знам какво съм си поръчвал, така че това анбоксване ще е някакво изтрещело. Първата кутия се състои от три книги. И касовата ми бележка. Много пари. Но пък беха много намалени. Бяха много намалени, така че... Да. В кутия номер едно ние имаме книга пета и книга шеста от Света на Магороден, които се казват книга 6 Оковите на скръпта и книга 5 Отсенки от себе си. А? Отсенки. Добре. Да. Аз прочетох и слушах така комбинирано книга първа от поредицата за Магороден и бая ми хареса. Знам, че първите три книги нямат общо с четвърта, пета и шеста, освен, че се развиват в един и същи свят. Много ми харесват кориците. Мисля си, че ще е нещо по-така различно от поредицата Магороден, защото ми изглежда да е по-уестърн настроено. Така, третата книга, която има в първата кутия е Голиат. Това е книга трета от поредицата Левиатан, която беше намалена на 8 лева. Аз нямаше как да не си купа книга. Така, оставаме всичко на страна. Но, книга, която е твърди корици, хубава хартия, има някакви тук картинки и най-важното е 400 страници. Уй, по средата има някакви илюстрации, които са много хубави. Но, просто нямаше как да не си купа книга, която струва 8 лева и е с такова книжно тяло.
Не знам за какво е да реч, но много ми харесва и корицата. Някакво такова стимпънк ми изглежда и мисля да се здобия и с тези двете. Просто ще ги чакам да са на някаква по-изгодна ценичка. Че не бяха намалени. Не бяха намалени обаче тия смеките корици. А аз, ако си взимам цялата поредица, ще са твърди. Така, продължаваме без... Продължаваме с това, че отваряме кутия номер 2 и виждаме как четвъртата книга на Магороден ми идва с дефект. Корицата е прецакана ето тук. Кофти. Та. Магороден номер 4. След това, следващите две книги, които са в това вече празно кашонче, са ми много интересни, защото тази поредица беше много намалена. Аз си взех и четирите книги, ще ги видите останалите. Аре, ще отвориме, за да ги покажа поред, защото мисля, че аз в момента държа книга 2 и 4. Ако... Айде, падна и третото празно кашонче. Ако има логика в това, което си мисля, редиме пъзъл в момента. Ето това нещо трябва да бъде наредено по този начин. А именно това е поредичката Demi Monde, която е с хубави книжни тела и е на Рот Риц. И започва с книгата Пролет, нали така, с нея започва. Никъде не виждам да пише номерата на книгите. Не знам дали са свързани всъщност. Хартията е хубава, но малко трудно се отваря. Ма тя е бая страници. Хубаво, има някакви много... Има карта. Има някакви страници, които са написани като все едно на пишета машина. Та, знам, че е някакъв странен свят, в който всички злодеи са живи. То са... Хитлер, Митлер, там само за Хитлер се сеща в момента. Няма значение. Втората книга е Лято. Или поне така ми го казва интуицията. Третата книга е Есен. Не ми харесва тази корица обаче. И четвъртата книга е Зима. Нещо, което ми прави впечатление, не знам защо така, но книгите Пролет и Зима са гранцирани с лак кориците. Книгите Лято и Есен са мат. Което мога да отчета като минус, защото са книги от поредица и мен по принцип такива неща ме дразнат. Или всички ще са лак, или нито една няма да е лак. Може би се напрегнах и от това, че Брандън Сандерсън там малко беше огънат. Както и да е. Та, тази поредица ми е много интересна да я прочета и затова си я поръчах. И нещото, с което удряме финала на този огромен book haul, е един графичен роман, чийто автор се казва Брандън Сандерсън и се казва Бял пясък. Видях, че Виктор от Четенето невъзможно също си го е поръчал. Той сега си събира едни други комикси, които се издават от Artline, или всъщност Artline ги правят. Не знам дали точно ги издават. Това са ето тази поредичка върховна колекция графични романи. Можеше да ви я покажа. Аз имам само първата. Не ме грабна, не ме спечели и затова реших, че няма да си я купувам си цялата. Но пък, когато видях, че това издание, което коричната му цена е 29,99, е намалено на 8 лева, с това тръгна всичко. Е, от тука тръгна тая поръчка. Щото тия 7-те нямаше да си ги купа, ако не бях видял, че това е супер намалено. Добре, това беше. Да. Една бърза вметка относно книжката, която получих от Artline, която се казва
сплъвта на закона. Аз ви показах, че моята беше наранена. Малко ми трепери ръката, така че тия кадри ще са забавни. Но, без да се офлянквам, писах на издателството и те ми замениха бройката. Новата бройка е перфектна и сега остава само да взема да я прочета. Та, с това ми съобщение и кратко включване, искам само да ви кажа, че когато имате проблем с дадена пратка, вместо да хейтите и да обяснявате колко е тъпо едно издателство, колко са зле, просто им пишете, кажете им, че имате проблем с тяхна книга и според мен в 95% от случаите, даже може би 99%, издателството ще се свърже с вас, за да ви подмени бройката или там нещо да се договорите. Не знам. Аз до сега никога не съм имал проблеми, не само с Artline, а и с други издателства, на които книгите са ми били в лошо състояние, когато са пристигали, винаги са ми ги сменяли и хората винаги са били супер отзивчиви. Така че тази част, в която аз се ядосвам, вие вече сте я видяли, е просто една първична реакция, не е хейт към издателството, не искам да покажа с това, че издателство Artline не струват, напротив, много са свестни, много са съвестни и отново благодаря, че ми смениха бройката. Това видео е безбожно дълго, но надявам се, че ви е било интересно да видите с какво се здобих през последните 3-4 месеца. Започваме тази година с бан. И банът ще бъде аз да си купувам максимум 2 книги на месец. Максимум. Защото ако си дам бан на аре на всяка пета прочетена, тогава да си купувам, не. Все ще излезне нещо, което ще искам. Така че ще си купувам по 2 книги на месец, като всичко, което видяхте, е купувано миналата година. Така че през януари още нищо не съм си купил, но може да не си купувам, защото криза. Виждате колко много неща си купих, колко малко съм прочел. Сега аз ви казвам, че ако съдържанието, което правя на канала ви е интересно, може да се абонирате за канала, може да цъкнете един палец нагоре, може да разгледате другите видеа, може и да не го направите. Ваша си работа. Но, ако това видео ви е било интересно, може да му дадете палче нагоре, а ако не, палче надолу, няма никакво значение. Важното е да се чете. И е хубаво да се трупат книжки в библиотеките. Йо, това е седел в някакъв склад. Чао и ще се видим в следващото видео.